Специално за звездните семена. Бог създал ви заедно с всички други, но винаги по-близко до себе си ви е държал, за да е здрава и силна връзката ви с Него, за да се съхрани чист и непокътнат вашият божествен потенциал и не губейки всичко, което ви е дал, по-близо да сте до съвършенството, до високите нива, които сега дошъл е крайният момент да внедрите в и на планетата Земя, за да може всички населяващи я същества да имат шанс да се пробудят, да си спомнят, да се осъзнаят, да успеят да се пречистят от всичко това, което наслоило се в тяхната душа, сваляйки енергийните им нива. Вие сте отскоро тук. Вие сте неземни, но пълни с любов и отзовалите се на този зов, който изпрати като СОС Майката Земя. Към всички Божии чада. И ето, вие сте тук, смели и решителни, готови старото да разрушите със светлина и на новите енергии път да сторите. Тук сте не да станете част от проблема, а като неговото решение, спасение, като пратеници на Отца, като посланици на мъдростта и любовта, която във вас чиста е и извира мощно и неспирно. Със съчувствие е пълна вашата душа и всички чувствате като свои братя и сестри. И за разлика от другите, в личния си план не се ограничавате, а сте готови и искате на всички да давате и да помагате и да работите за благото на цялото, което е Отца, жертвайки от своето спокойствие и комфорт и посвещавайки се на Бога, предавайки своята свободна воля на Божията воля и сливайки своя ритъм на сърцето с Божия, вие се обричате на вечността, за възтържествуването на висшата справедливост и порядък, хармонията и мира, където творенията Божии свободни са да се издигат по стълбицата на прогреса и еволюцията, за славата на своя Дух Свети, Светия Син и вашия любящ Отца. С любов ще ви благословим. На вас толкова много се разчита. И знаем без да ви питаме, че верни Божии войни сте, Божия любов и чиста светлина сте. Затова ви благодарим и ви очакваме възнесени към Бога отново, заедно с всички други същества, които са готови и достойни, които сте докоснали със святост и помогнали им да се върнат в обятията и царството на Отеца. Вие сте Божиите земни ангели.